fattore. Oh, hit. Dove? Come ti sei fattore, però? Ma senza dove scesi? Ah, Switch pushi negra e Fortnite. Buffalo. Не буквал как с собой, хасу все. Все равно у четверти часа с собой я буквально успеть дальше играя Астрона. Буквал вся флёва Fortnite. Ставим. Да. Лесно. Макс рисочувае. Поне аз така си мисля. Къде ти го показа това? Кажи ми къде ти го показа. Как мога да си видя във Fortnite? Колко ми е трамдюра, били ти бонуса във Fortnite? Моето говоря. Добре ли е това? Да. Сами даши и си отдели ту и сто отцу. Дара. Имам сега 500. Бе, хитер, ами кажи още някой герой за Warcry, бе. Да, също се съгласа, Солджер. Митик Солджера. Кой от всички? Къде е? В момента съм с 500. Къде те питам? Още 400 дебата. А, за кой мама, Митика? А, не, нямам го всъщност. Той какво дава? Брат, аз имам само два спешъл банера с честа и с някаква комета, дед пада. Спечелва се на 13-та страница на Веля. Ще им помогне да се взема. Алим. Момчета, тук има някаква мисля за лоудинг скрин, ме. Dangerous. Някакъв лоудинг скрин. Випука, чакай малко. Окей. Друг, че го няма това. Абе, у, колко добър герой ли е, бе? Смисъл. Explosive round. Да, да. Пускай момчета, още един. Не, няма да пускаш нищо. Не, ще бе. Ай бе, да стигна до 10-я. Спреса. Батъл Раш, ходим? Чакай малко. А Уиллоу, ако пуста Warcry с ние, тя добро ли ще е между другото? Ability damage. А, прима. Fortnite. Тя няма ли да помогне доста за Warcry, всъщност? Да.
Yes. Оставил доста. Я был само Сибо такой, то да, какой-то дает бор. Купил си лама за 200 V-бакс. Не, шибакс. Ви купували си някога лама за V-бакс, бе? Да. Много пъти. Че за митинг като цяло. Аз бати. За. За какво ти говорят? Уютката? Кулдаун, не типа я за кулдауна. Може ли да си изключиш стрима? Я ж игра. Стали? Я бы идти, идти, мы доиграем, Митик. Тело? Давайте. Викаши, я мой. И то герой, който е с билев и той е за сордове. Хитър ли става, аз за събанше? Ето го емо, ето го емо. Емо. Видео ухта му век, поеме се с стандарт видео. Емо ще хи опреши за мусъка. Пиши долу в чата, виж. Наистина ли? Този ли? Билев си таутния. Например, лидер си таутния. Някакъв Габино, но... Да, лев, а... Билев си таут. Иначе кик.
Билев сит аут. Че му направиш, Алиф? Чао. Усъзнате ли, че ние тримата се бусваме до 140? Да, върта лешката, дай да те повозя. Хитър и шакай малко, свалям пауъра. Ето го. Няма пускам още их, чакай. Hello. Hello. Я опитай дали се ми на уикли то. Не са пускава. Аз ще бъда бавиш. Чакай, я буду коля. Шот без ему... трудно. Кейтаре. О, здрав. Готово. Емо го няма ли? Емо! Иби. Емо пише и... Пускай. Чакай малко, ему не си загласил. А я сразу си оправя склада, чакай. Не склада, а бе. Три, фюря. Абе, хейтер, как мога да си маха на някое оръжие от това? 17 коментари имам. You accept my friend request, can I? Хитър, как мога да си маха на оръжие от това? Само като съм, че го сложил в трите слота, къде са? Трите слота? Не знам. Да. Добре, бе, къде е? Те му не говори. Да. Да. Какво? Не разбрах. Аха. Играем, трябва да стартваме, да знаеш, че играем с Тромпин. Хай. След малко си звънна. Какво? Оу май гад. Какво ти е купил? Еми. Хитър е пускава. Флексере! Е, може играе ли? Да, може играе. Аз няма да лънчна веднага, защото си имам туалет на бързо да пикая. Пускайте го. Ама, добре, ама, пускай, пускам, пускам. Хейтере, моля те лънчериш, чакай. Не, няма да лънчериш. За да може да не ви зареди, да не ви пусне. Добре, айде. Ей, баш, бъда баш, я.
съм. Хейтери Ликс! Ликс! Хейтери Ликс! Усетих се. Усети ли? Да, да, да. Чакай, че защото видях Джонези и се стреснах. Оставете ми тия нещата в началото, защото я лафаля. Да, бе, ма той е му ги има. Еле? Ма я страймам. Знам. Ево не е лончена още. О, може да ти кажи ми, че имам герол за лафалите? Чих за, че ти остави. Ключна бука. Total Rocking Out. Ами, имам Total Rocking Out. Смисъл активиране. Значи, окей, ама вас пуснали ви в къщичката? Да. О, лошо. Аз съм, да, аз съм с портал. Колко е затворена зоната? А, тя е добра. Антирозет. Привлечите мичка, някой да привлече мичка. Е, чит билон. Защо? Критвам по-малко с баншито. Баншито критва не е. Махни флексър, флексър! Някъде? Хитър е пуска Warcry. Ама казвай, дека ти има лейзър! Някой да ме вдига... Умираме на бот. Има бъв! Хил! Хил! Не, не с хил, не си хаби така хила. Ще оправим босса, спокойно. Това не аз ще го правя. Взех кристал. Взех кристал. Може на едно. Право. А, взех кристал, ама съм докра. Джиджи само то. А не, емо е жив! Емо, ако отиде, емо хил ми. Емо, поси ми хил и отивам при тях. Браво. При мен, да. Губим кристал. Ти това ба. Давай скил просто. А то чакате. Е, да. Два кристала взеха, мисля, че. Крит! Два крита. О, добре. Чисти зомбитата. Аз. Сега се изкарам сам. Дечи, някой да чисти зомбита. Трети кристал взехме. Не сме мислили много. Да, бе, мислахме си за босвата. Ма няма кой да чисти... А, добре, да, то чисти с диатомайзера. Лашата кристал ли бе? Да, бе. Четвърче беше този, значи. Ресет! Ресет, ресет, ресет! Добре, поне съм в уши. После? Къде? При мен. Дай се. Дай се го побием, давай банщите. Критнат! Да, да, да. Без Warcry, бе, хейта. Аре! Аааа, финален кристал е това. Хитнат! Браво, пада ли? Да. Не е падал. Ему, моля ти хрени се, ему, моля ти хрени се. Пада ли? Да! Къде е падал? Точно. Приемо. Давай Warcry! Пуска Warcry! Не, не, не. Давайте! Как не го взехме? Warcry, като бия първо сбу... Хейтър е, нямаш как да го писам по-надо, като едва. Не, но защо го бих с бонсука? Добре, аз трябва да сложа герой, който да ми критва това. Чакайте, чакайте. Че и лафа ли да ми пусна? Той е му ги взел, виж. Ама не, аз чупих и крит... В смисъл се чува супер гадно, ме. Да разбирам. Петко, не те разбирам, в смисъл се чува супер гадно.
Yeah, try back. I invite my friends. Петко, да откваш, да бамваш тези, които псуват. Да знаеш. Тъпата игра бе изкара. Бро, we start a mid storm king and I drop your weapon for due damage to crystal. Yeah? Абе, хитър, аз си оправям кристалите бе. Той просто да бе... А той имаш ли се раунд паунд? Не, той беше с копието. Да, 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 знае, видявам. Чай, че бе, че ви вземете. Ти имаш ли стара там? Да, бабо. Може ли да направиш тост, но не сега, след мъдичко? Да, да, там ще го опечем просто после. Там е, там е. Добре, бабо. Да, да, направи го, да, добре. Бабо, бабо. Бро, please start! Напишам. Емо, стартвай. Той Емо ни чува, спокойно. Бате, не бяхме зле, yes. Ма нещо не правите голям демич на хора. Моля! А, на хора да. На хора го ударих три пъти. Добър си. Буквално първият път го ударих с базуката, маняк. Ни си кликнах и ударих с базука. Това път, ако Емо може да ми остави да взема лафа, ля? Чупите и двамата да взимате лафели. Пример, ти чупиш и оставаш на един хит и той да хитва и да... Иначе не сме лоша склад за керене. Само малък пауър трябва да вдигна още и аз поне до 110 и почваме. Мислиш? Мхм. И да не керен 50 пауър. Хейтере! Да. Кво? Знаеш ли Дженифър Лопес за колко? Кое? Не, не ме интересува. Спри и това, че се чуваш на стрима. Вже е някакво гадно. Трима човека гледа се пак. Сотра. Добре, а имаш ли вилари в момента? А? Имаш ли вилари в момента? Трима. И ти си и керим. А? И чакаш и керим, викам. Не, един... Добре, че пича има диатомайзер. О, взе го два лафала. Не! Флексер, покривам ти го. Или ти го чупим. Ама няма си, имам два лафала. Ама чупете, чупете, още. Взимайте колкото можете. Тупи си. Взимайте колкото можеш. Хейтър има кристал. Арм. Маяк, не би си варенча. Браво бе! Който го шупи, браво. Лос. Кой може? Къде бос? Как тебе? Дразваме, че там се слушам лайфа с мен да не слушам. Един крит, два крита, три крита. Чупи кристал, ресет, ресет. Боса е рип, изи. Добре, аз взех... Аз за заедно взех кристал. За два кристала сме взели. Наше е добре, че си там да се добре. Те ли? Дай се, дай се. Добре, че аз тук... Сколко аз съм бил жив ли бъл? Чакай, аз се занимавам с кристали. Е, може, можеш ли? Да, бе, ами. А, той ми хилна, дай се. А, лейзър към мене. Кристал? Критът? Не, но е. Крит? Два пъти го хитах и аз. Моля ви! Браво бе! Ай, че ли два кристала? За следното време нещо ми правише демидж, обаче не обърна внимание. Сега ще му обръв. Няма да обреш, имаш хилик пак там.
Даша, иди, так, все, Дико. Босс, босс, премо. Эмо, давай. Кристалл, он... Има кристалл, премо. И босс има, по принципу. Без мене босса не може да го прати, явно. Да. 2 милиона... Или 3 беше, това не е. Чакай, не да вдига да емо. Дига да хемо. Ма мечта не може да дигаш, ако някой не дойде. Дократ съм. Боса! Рип, рип сме. Дявал се рип, емо, ако учи да е наш, ако те вдига да е. Емо, емо, мене, емо, мене. Ще да пие недостатъчно демидж. Бие недостатъчно демидж. Найс, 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 емо крифа. Хейтери, хитни! Найс! А, някой да ме вдига. Браво, хейтери, добре, че чистиш. Да, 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 чисти, чисти. Емо, някой да вдигне. О, е, защо му се не знае. Дай си ебо. Добре, добре. Много кристали, маняк! Давай кристала! Къде? Право бе! Планжот. А, 10. Аз го хитнах също, хейтър и аз го хитнах. Някой да вдигне Даша. Някой да вдигне Даша. Абе, хитна го два пъти, ама без крит. Фейкър. Ебо. Дръп. Прави кристала. Не мога, ако критна ще го оправя, ама. Аре сега се въртяло! Браво, пада! Да? Е, много е далече! Къде? Не е далече. Забавихме се. Вор край! Аз кричам. Фел, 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 фел. Не е фел. Много се забавих. Емо, какво прави бе, брат? Няма как два бъда за един кристал. Няма как то емо, като не прави нищо, как да стане. Не му прави много. Да, бе, бе и за кристала. Кристала би хорда. Смисъл... Ако беше дошъл, го взимахме. Аз се критнах сигурно от 10 удара. Видя ли? И да ми се случва понякога. Я скритах 3-4 пъти. Че да питам е материали или нямаш? Колко нямаш му дам? Чакате, сигурно се отчава. Ни, няма как да се отчаива, маляк. Той няма с какво да го бие, ако някой му даде с раунд пал. А не си пак огубляваме фри, мате, какво да се отчаива? Материали ни аз ще ви се отчаива. Будни ти се кричите. Ти имаш ли някакво меле оръжие, което можеш да му дадеш на то да бие хора? Всички имам бичка само. Да, еми. Аре, чао. Може някой от вас да лефли за да си тат, да? А, добра. Давай, да прави клип. Ой, мога ти рълна, че може да слушаш. Да, погнал мое кръгчето, чух. Това е толкова тъпо. Тото не е виновен той. Играта е виновна. Ще почина вас и... И след малко ще правя. От колко? Еми да, от 11. Един и половина. Добре, Васи. След като слуша мисията. Аз ме май добре чиста с Сансата, ма че аз си изкарам патрони. Не пускате. Hold me the trees, do I have. Нямам патрони. Аз сега лънчнах. Хейтър е. Така, искам да вземеш колкото можеш повече лейфъри, защото на всеки кристал като... Не, аз ли? Да, взимаш колкото можеш повече лейфъри, на хор ни ядеш по 2 лейфъра, на боса ядеш лейфър и му правиш повече демичи, таки разбираш ли? Ама аз на боса си убия достатъчно, маряк. Ама той се радиш по-бързо, по-добре ти е. Лейфърите са полезни в... Като цяло.
Читари, чуй, вие имате кудай, брат, трябва нинджите да оправят като, като цяло боса. Добре, ти си взимаш два лайфа, расти достатъчни, а Емо да убира другите. Еми добре, айде. За да може да има за босовете. Ако аз имам кой поле, сега на Дул ще да прави с 50 кой. Кой бе? Само и Дул не можеш да го направиш. Ще кажеш лайфарите са най-доброто нещо. Права съм го с Радича на Дул. Се едно Радича бие толкова дебич. Да, офенса му е макс. И моя е макс. От ресърчовете. Да, от ресърчовете. Вау. Пуска Warcry. Чупат ви го, но ви го чупат. Добре, взех 5. Емо, пусал съм ви Warcry в началото. Лейзера към мен. Малито Warcry също си доста дълъг. Е, чега. А, към мен е това, взех го, взех го, взем го. Дай се. Зет. А бос, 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 вие сте на боса. Аз ще гледам кристаля. Да бе, добре, че си, аз ще гледам за кристал. Добре гледаш! За кристал? Ми не ти трябва гледаш митика. Мен ме нокна в камък. Е, скажи, ти казвам какво става, не? Да, паши ти! Добре. Нали трябва да, аз трябва да гледам към боса и че ме нокна тейкър. Отказвам се от Fortnite. Тейкерите са просто прекалено щупени за тази игра. Ема лакаме, нема към мен. Задължително ти е. Добре, тръгнахме много лошо. Той, да, той спаунва втори бос. Тъпа игра. Не е спаунал бос. А, крит! Критът е кристала! Браво, дед. Не, тейкър! Хитър, може ли да спреш да обираш? Тейкъри! Лейзър към мене. Аз ще обидам тук да има. Той, той умира. Ебо, че си за обидата. Аз ще си колкото мога. Бати, тоя камък, не знам как нема хитна. Към нас! Крит, браво. Дед. Браво. Това е, това е чисто, не го видях. Кристал може ли? Аранс. Да, в бос. Найс. Okay. Дайте кристал за хорд. Дай, дай, дай! Ара, давай! Емо! Крит! Давайте бързо! Дай, не сме на хорд. Давайте, трима. А, да е пусал ли Warcry? А, не, тупал бос. Не. Да, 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 няма, няма. Рада силна. Де, дократ съм, дократ съм, някой хил. Хитер, има бос. Разбирам, че има... Към мен е ли е лейзър? Лейзър! Лейзър, Емо! Добре, ми чека, брат. Нямам базука, нямам базука! Как нямаш базука, брат? Хил! Да малко е боса. И нямам ефишен да си крафна. Свърши играта. Хо, пада! Пада! Пада, ама! С какво да бия по... Фюри! Какво си зомбитата? Не бе, то тук при мене е, при мене е! При мене е по-скоро. Аз съм тука. Пускам? Дай, дай, дай. Ебо, не го хвана Warcry-а. Три бата! Ма няма, nice. Няма с какво ей, да бия! Ей, аз съм фишери. Долу ги дропни някъде. Дропнах! Дропнах, ела! Окей, аз ще дойда. Тела? Ето, взех ги. Взе ли ги? Мерси. А, някой да обчека да даш я. После ще ги върна. Не, няма да ми връщаш нищо. Не, наша, някой да обчека да даш я. Лейзър. Не, не мислях, че ми става. Нищо? Арм? Моя. Крит. Бос, бос, бос. При мене. Аз то бос. Не, не в Storm King, бе, маняк. Само критове. Напих от 4 крита.
Ево пускам. Ево Дракилде. Бати, престани ти от тигри! Много са обзати! Лейзър! Добра. Много са обзати тия тигри! Прекалено много са обзати тия тигри! Във въздуха умирам от тях. Хейтера. Аби убивай ги! Два са! Ей, джина. За тебе идва. И се чарджва. Ода дойде бе. Ваншот дълго. Някой че припристава, браво. Да, браво ебо. Бос! Лейзър! Лейзър! Лейзър към всички боса! Всички махайте са! Всички махайте са! Готово. Боса пак! Бос! Наше трябва чисти! Абе, наше го кирим, така че нищо не трябва прави. Горе долу. Абе, няма как да го видя. Дай с боса иди! Махайте са, махайте са, камък! Докъдът съм, докъдът съм. Удари ме камъка. Е, аз, ебо, ебо, ебо. Не, не, добре, имам. Патах. Ебо, сори. Лейзър, лейзър, хейтере. Давай, ебо. А, хил, хейтере, ако нямаш хил сме, дед. Хил, браво. Бате, нокта ме в същия момент. Аля, ресет, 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 ресет. Муцка е панама се дързета. Кристал, вашето може ли? Да ги оправяме. Няма, мисляме. Крит! Критах го! Критах го, маняк! Тако го критах! Аре, оправям кристала! Не го хитвам. Бате, много хитата ли мисляме? Не може така! Гръп! Падна. А бос? Бос! Къде е боса? При мене! Ресет! Мисля. Ресет, ма много неудобно с този бос ресет. Дай си, дале. Докърът съм. Докърът съм, тук не мога да стоя. Като беше вампир. Някой хил, нямаме трупа. Пропанка, гръбна. Гръбна пропанка. Чупи кристала. Браво. Последен кристал за даун. Окей. Шубра. Пази се. Ресет! Аре бе, бате, пусти кристал! Давай, трябва го чупим. Гръб. Сет. Не му седвам да. Оркрай! Хейтери, защо? Съмисля. Няма фейл. То вие не му правите демидж. Няма фейл! Май, тук добре, че дойдох и купвам. Критвам! Бате, да игра от тези крита! Много пъти го хитам, много пъти го критвам! Прекалено много пъти. Ами добре, ама аз съм много крат. Хейтер хил! Аз. Не! Как стана? Знаеш, ако беше зел Атомайзер по това... Той умира просто, това е проблема. Хейтери, защо ме ливна? Така, защото понякога ще ме дисконект от това от лобито. Хейтери, защо ме ливна? Някъв ти пише да му акцепнеш. Ще му напиша wait. Момчета, и чакай, че в игра не море. Той е асепто, нали? Мисля, че знаете. Той е англичанин. Някакви молят да е следващи. Кей, най... Той е англичанин. Окей, I join... I accept your friend request. You can join in my party and sitting out.
За малко. Мале, бро, please can you give me the atomizer? XD Cogmax. Shyly FG, I don't request. Пускай я бо. Че буде пішот нову вейт. Чакай да им приема. Пет човека те гледат, маняк, бе, защо не ме гледат толкова на стрим? Я зарядил. Ти ли си геймер, БГ? Да. Яма напри модератора. Яма напри модератор. Аха-ха. Ти не си му направил на твой глас. Маняк, аз съм... аз съм у PlayStation-а. Емо, публик партии, емо, публик партии. Аре, например, мод. Хитър е. Оф, нати. Ма няма да банваш никой. Няма да банвам никой, просто ще казвам. Да ме слушат. Разбираш ли? Направи ли ме мод? Да. Виж, пробай да пишеш. Окей, чакай. Какво да напиша? Хай. Добре, мод съм, добре. А така. You can join my party. Thank you. Си върш на обалко приятели, бе? В смисъл? I can carry me in Massacre place. What's your power level? What's your power level? Стой, 6. 4-6. Ну то 4-6 еще трудно. То 106, горека на балбана. Там е мара, пускай. 106 power level, you can join in my party. I can craft rat. Okay, sitting out. Workman, workman. Workman, 30. Bro, sit out. Sit out. Yeah, you can add me. Send friend request to me. This is my epic. Че го наспавям в чата? Окей. Пускай ебо! Брат, ракирим хора, аре! Еп. Урек, sit out. Той sit out ли? Бро, sit out. How do I sit out? Ти ще да лиги от парчета, ще го инвайташ. Sit out ли? Не, аз sit out съм, да му покажа. Yeah? Окей, нас. Ебо, пускай! Някакъв шанал, бо ти пише да приемеш. Да, аз ед. Окей, пускай, ебо! Ебо, старт! Малю, фейза ти 86 ли, бе, хейтере! Виж колко са ми тръги чели сърчета. Ама виж. Я. Всичко стои 30, 114. Моля, защо са ти такива ресурси? Пауър, бе. А откъде имаш толкова малко ресурси поинта, като си такъв пауър? Еми. Хейтер, я кажи нещо. How are you? How are you? Fine, thank you. What's my moderators in the life? Yep. How? Петко, тук ли си, бе? Кой?
Другия модератор. Петко? Ебола? Не бе. Кой е Петко? Виж, нагоре има един Петко Костов и той е модератор. Деп, дяба. А, да, Петко Костов. Ебат ли да стикерите? Я чай да ги видя. Чакам. Everyone like the same. А ти къде, аз къде мога да ги видя стикерите? Fast in the 5 second и 5 second. Like and subscribe. Къде мога да видя стикерите? Виж къде трябва да пишеш, от ляво имаш едно емоджи, това са стикерите. Очакай малко, то на мен ме пуска, пуска Warcry. Че няма лафаля. Окей, вече има лафаля. Два. Пуснал съм ви Warcry. Окей, то не че също не лейзър към мен. Еми, то това ти си знаеш, че лейзър. Еми, аз трябва кажа. Дръп! Хитнат, не го виждам, бо. Опа ръка, о, крит. А, бос. Бос ще спада всеки момент. Аз ще танцувам. Сме се танцувал. Мале, аз ще мен бе докнаха. Почти. Бос ли има? Да. Да, бос! Къде е обаче? При вас. Да, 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 дай си аз ръгва. А, е си ит? Сори, че го закъснях малко. Сори. Давай, не взимате ли го? Кажете да, моля. Ебо ще обре, ебо ще обре. Отиди при... До краха бе. До краха бе, бро, плиз. Плиз, сливай ме. Добре, добре, да ще ме вдига. Good job. Аз го чувам. Някой служи на хилин пада! Някой служи на хилин пада шапка! Ще да умра от това. Чакай, да бе, защото бяхме много малко. Къде си става, не го виждам. Арм! Дявам рейндж. Не, губим го, стрелям. Няма го стрелям. Други арм. А този няма да го губим. Крит! Щупи ми се пазуката. Такова и нова. Да, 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 сложих. А къде е босс? А, четвърти кристал беше това. Лейзър, лейзър! Лейзър, лейзър, лейзър. Бос, бос. Дайте по боса. Давайте кристала. Бос! А, няма бос! Убихте ли го? Кристала, бе, маляци! Крит! Let's go! Сплитнаха ни! Сплитнаха ни! Добре, бе, не е толкова важно това. Той сега пада. Искаш да ми кажеш, аз сега помогна, ли? Не, ама, че той сега падаше. Не, фейл. Само критове! Само критове! Няма как! Само критове му бия! Бия му само критове! Бате само на ръбу го фащаме. Хейтър е, осъзнаваш ли, че го напих повече от 15 крита? Осъзнаваш ли, че го фащаме само на ръбу? Антирезет всички, антирезета. Добре, добре. Дайте да го направим по-голям, чакайте. Кака ще ни е по-лесен със принцип? Прави антирезета, по-дълъг. Абе, влизам в сторма за малко. Арм, крит! Найс! Бос! Даун ту ми! Къде? Даун ту ми! Окей! Хейтера, по защо не биеш по боса? Защото как да бие по боса, като виж колко зомбите имате, ще умрете от тези зомбите. Хейтери, там не е боса! Боса така, че една сирвет, аз го бия зоната. На малко е! Не е на толкова ма... Някой не мога, аз заказам. А че умря? От лейзера. Хейтери, защо ли си с пластфоров да паст? Вашето не пастам, но от лейзера умрях. Няма как да обираш от лейзера. Лейзера е 900 хиляди. Аз съм с минал ни 100 хиляди, ама не бях на нас. О, не. Хил! Флексер е хил, ниги! Начисах си бутончето за хил, ама не би го пусна. Няма остана, брат, няма.
Някак. То аз старах без, почти без материали съм хейтър, е. But we can try with older player. Bro, you don't leave party. Please sitting out. На кой говориш? Да пробва с други, аля? Пичакът да пише анлоки. Не го напада, наистина. Е, да пробвам с другия му, да стане нещо. Представя, сигурно не сега да имам и ти коръжата. Ще го имам. Ще е добра. Ако има фюри, аз ще съм доволен. Достатъчно е фюри. Да, да. То най-трудната фаза е последната. А ние не губиш, кой пара го болсаме? 140. А той други е лепнал. Word? А не, sit out. XD, колко се бекса? Bro, please sit out. Емо, please don't spam. Да, можете. Чакай, къде са тия мочета? Данджер, мишката. Bro, sorry, no, I don't send friend request. А, еги да. Добре. Какво? Аз гледам пусти. XD, колко се бокс... А, окей, thank you. Тук съм. Пускаем. Добре, добре, пускаем. Play with... Да. Bro, after play with you, don't leave party. XD... Пускаем, о! So best. Емо, please start. И трябва сега се правил на големи англичани. Не, ама, дали такова... Чат, в това съм и в лайфа ми са почти само... Яки иконки, между другото. Ти прекалаш. Не. Няма такова не. То, не, пича влезе солджер, май. Пича беше солджер. Няма проблем, мой да му използваме Warcry. Не, не е лънчнал. Ето бе, линкс. О, добре, добре. О, добре, добре. Добре. Това значи разбираме, да звестена. Това значи ти разбираме. Моля? Значи ти разбира дори. Разбира? Не. Пак, аз нищата... в началото няма пускам повече Warcry. Фукът, добре. Не, добре, не ти се чета името ми. След тази игра ще ти прата. Аре. И да ти се не знаеш. Какво викаш? Няма пускаш Warcry в началото. Да. Знаеш къде най-добре пуснеш Warcry? Първия бос. Да, да, да. Че и за кристалите, ако не ги оправим и тях. Ама... Ама ти имаш ли героя за по-малко време на Warcry в склада? По-дълго? А, не, не, нямам го. Минута и половина ми е. А, по-добре да не рискуваме. Ама не, той се държи 40 секунди, е. Някъде там. Warcry стои 40 секунди, ти боля ли си, бе? 10 секунди. Не, 40. Никакъв шанс за 10. Ще го... Окей, аз имам 4 лафала. Не ме спална. Емо, взимаш... О, дано има да има лафала. Емо е взел, сигурно. Вау! Не, Емо, отива да чупи. Аз може не мога да, не. Може да има... Може... Лейзър, лейзър към вас, лейзър към вас! Нали това няма удари? Да удара. Вати на първия бос. Ей да, фаза в момента тук е най-лесна. Това е най-гадното в момента. Без Саша, бос. Поста кристал сериозно на боса. Аз да си постирам кристал сам. Добре, дайте по боса. Аз пращам зад вилите, че пъти не мога да бъда. Мога критвам за 1 милион. Оправете го вие. Аз съм 1 600 000 някак. Аз съм сам, че го критвам за 1 милион. Yes. Хитър, аз съединявам тук с Анти. Добре, добре, найс. Къде е? Ще ме нокнат. Кой нокнат? Крит! Браво, бе! Ресет! Ресет!
Значи нека да разведваме, няма слизна. Тебе. Аз идвам, а хейтери, ама хейл при за съединяване. Готово. Толкова. Това ранци разед. И там ви го шупиха. Ау. О, крит! Крит! О, добре, добре. Нашия само на мене, ми стори ли има бмити? Тук има хилит падове, тук има 4 хилит пада. Нашия ма има мити. Бос, бос, ево, ево, бос, ево. Първо боса, първо боса. Лейзър! О, добре, добре. Итере, дай по бос. Боса е отдолу, на много крит! Крит! На много добро е даже. Чупя! Чупя! Наши има базуката! Наши има базуката! Ревай! Остава тук, ей! Мен малко пеха някак! Чека на какво? Аз бях на мах тия, ти умрях изведнъж, разбираш ли? Лейзър мисля, че имаш. Пак лейзър! Два лейзъра, мора! А, не съм сигурен за първия път да не е било лейзър. Чист, чист! Ма не го чипай да си. Няма да го си имаме, бе! Не си жив. Ма имам тук добре хилна между, защото можеш да умрете. Аз ви хилнах! О, бате, че е... Последен кристал! Последен не можем да го вземем от 2-4 кристала. Бос! А, кристала, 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 бос! Не, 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 не боса. Найс. Наше има и фюри, наше има фюри. Устах! Взимаме го. Не е сигурно. Да, всъщност. Сигурно беше. Четирима сме с фюри и Warcry. Не, не сме. С фюри е този. А, да, е моя с тази. Ресет! Ресет, ресет, ресет! А, критна два пъти боса. Да, ще го пребия. Да, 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 браво. А, чес, чес! Крит! Без един кристал по-малко сме вече. Добро, баш ли съм, като за първи опит? Или два кристала? Да. Лейзър! Нашия го напраха. И е му вече. Оправам кристала, аз да знаеш. Аз ще имам да вдигна емо. Добре. Ако... Вдигам емо. Не, не оправам кристала, не оправам кристала. Но едно е, оправих го. Бата, браво, вдигни, наши има базука, наши има базука, вдигни го. Бос. Вдига ли го? Къде? При вас, под вас, под вас. А, под нас. Бат, че бих кристала, беше по-важно от боса. Да бе, добре, ама. Боса, крит, дайте по боса. Браво, хейтаре! Аз му разкатах играта. Крит! И аз... О, найс! Махайте за камък, махайте за камък! Окей. Кристал! Базуката ми няма да издържи, базуката ми няма да издържи. Крафни си. Крафна си. Нокрахаме, нокрахаме, нокрахаме. Давай, опитвам се да дойда. Хил, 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 с хил. Ама, тази... Може ли ако не бъвчик? Ще ревавам нашия. Пак съм нокнат. Не, не съм... О, не, годиш. Мане, нашия се иска би хила, за да ме... Смисъл, за да ме хилна. То му и да не му ревайва. Може? Ти, гръб. Не, не, гръб. Дейте, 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 спок. Хитър, някой трябва да вдигне му. Вземам се с кристала. Добре, добре. Найс. Чарджвам, чарджвам, защото има много зомбита. Всичко е изчистено и босът дори беше критнат. Лейзър! Бос! Лейзър към боса, лейзър към боса, лейзър към боса. Е, мой риб. Взимате ли го? Не, трябва ми помощ, трябва ми помощ. Идвам. Крит, крит! А, емо, запере. Аре! Аре, баба! Не, но е. Дед. Някой хилува тука нещо? Не. Аз съм на много гадно място за маравайните. Кълнук! Пада, пада, пада!
Не, не знаех, че това е последен. Не, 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 няма, няма какво да стане. Няма какво да стане. Ливайте, ливайте. Няма какво да стане. Бро, лив, бро, лив, бро, лив, бро, лив. Мале, за малко да го фърст трайнем. Защо чубиш кристала, брат, като има ногта си? Брат, не знаех, че е последен. И го ланшотах, за жалост. Денджер, мишката, напиши си никнейма. Емо, това... Денджер ми сега каза Емо да гладне. Или... че не знам. Мале, за малко! Най-съсно, съм оливна. Не искам. Цяло. Мале, за малко да че го фърст, да му го... Има фюрито, брат, има фюри, е. Има и базука. Еми, той не знам за какво е дошъл. Но... Бър... Ем, така, хейтере, пускаем. А, он е другия лесна. Не, тука. Не, другия е тука. Инвайт него. Чо е нала? Търси го, чакай малко. Виж какво е трога търси. Ето го. Старт. Чакай да пише старт. Екзи, хоба е субърб, плиз хит аут. Бате, спи ми са. Чай малко са. Махна се си слушалки, не чувам никого. Ох, Емо, не още. Ето го, джойна. Екзи, хобекс, бро, плиз, сит аут. Thank you. Емо, не пускай още, че чакаме хейтера. Стартвайте, бе, аз почивам в момента. Стартвай. Хитър, ти си лидер, Букук? Аз не съм лидер, бе. Да. Аз се чувам през лайфа. Мишка, коя е тура? Да, мишка, коя е тура. Мишката не е при мен. Майче, доста бързо се стигна, бе. 6 човека те гледат, това. Мали, на то снайпера му бил 500к, бе. Не знам. Спай гласа, дето бие той, дето бие той, пише, че му бие 500к крито кристалс. Да, да, ама нали има митинг позуката? Не бе, майка няма човек, в смисъл, може да съм видял Емо как я държа. Ама поне има фюрия, поне има фюрия, това го знам. Между това са хора да там не изядох лафал, пак бих по 1600. Брат, и аз и на боса, ако имаш много лафали, и на боса... Имах 4. 4 лафа по 4 лафа по един на хорн и пазиш за накрая на митика. О, за накрая на митика, аз се знам как ние че ширимата ще реклама. Те опича, ако имате атомайзер да го ползва. Не, атомайзер е по-слабо за митиката. Не, по-слабо. За накрая не е вярно. Не, по-слабо. Атомайзер е крито по 1 милион най-много. Базуката... И ми да, брата, ма спами повече. Смисъл и такова. Аз може, критвах аз по 2 милиона. Може да си сложа да е атомайзер и базука. Ей така. Имаш ли атомайзер да ми дадеш да чистя зомбита? Имам един. Не, не са чистите атомайзер, чистите са с Антелитъл Хелпър. Нямам Антелитъл Хелпър. А не имам всъщност. Чакай, че ме звънят. Аз няма чупа металните неща. Окей. Не, не ме опускай! Добре, взех, имам 5 лафала. Ей, мол, чупи метала, а така. Чупи го! Опа. Емо, къщичката. Хейтър е сършил ми материала. Емо, предпазил съм ти къщичката. А на него може да не го трябва да получи. О, чест! Първият кристал! Първият кристал! Да, да.
Е, сега спалвай, бос. Бос, бос при вас. Чакшо посука там. Узнай. Лейзър. Бати найс, бро. И нашия, нашия, нашия. Хитър е добре, че го изсканди. Мила, ела, тук долу удра с ръката. Полудявам. От новите пауъри на митика вече ми става лошо. Може някой да ме вдигне? Мале, бос, който бос е нас да е. Да, знам. Рип сме, давайте лив. Или пък нашия... Нямаме, брат. Чакай, може да вдигне. Това беше тотален фейл. Не. Фу беше той, бе? Това беше някаква излагация. Наистина, ля? Перфект, такова, ама... Какво се оказва, но нищо. Party don't oh danger danger you wanna have fun Tare ban danger мишката ban да го банвам ля ban налагане на временно изчакване. Не, ще му наложа тайм-аут. То си изтри съобщенията. Не, аз му ги изтрих. 300 секунди. Не може да пише. Виж колко много е спамил, брат. Допстоп на Ninja Gamer. Това е пешо. Чуля? Пускай емо! Хейтър е, имам 2K материал! Ти си банш, чакай. Don't start, don't start! Не ми давай метал, дървой камък приемам. Давай, аз това ще там. По-добре. Супри път банвам, бате, ама то си трябваше просто да го банна, брат. Ти не го банна, ти го метна. Да, тай малът на го, брат, в смисъл, като спами. Сега път гледат трима. Четирима. А, така. Don't spam or one. Написал си Лана. Get ban. То така се пише, Лана. А? То се чете Лана, то е Лана. Ма не маляк то, не се да спадят твърда много. Аре, емо, старт. I have faith that got it this time. Окей. Да, яс. Аз си казвам просто, емо, старт! Ето е, стартна. На моят екран не е стартна. Ба, те пак не са хвилища. И се идвам. Маяк на мен още не мисля, аха, лъчам. Ице.
съм. Хитър още не е лънчнала. I'm big. Big mad, he's mad, she's mad, big sad. Хитър ако Аланч. Don't care, stay mad. SSD, хитър е по-често пускай такива стримове, аз със сигурност ще идва, защото ми се цъка мъсъка, че знаеш. Между другото, знаеш ли какво? Добре, имам 5 лафала. Хейтър, име. Ютуб му е ме бана ця за копирайт. Ти я пееш. Да, но това е копирайт. На текста. Хейтера, материал. Хейтера, го зарежда. О, аз тук ще си фарма тогава. Мале, че пересече. Мале, това колко е да файда да го фармиш. Ела, мале ще дям като спанем. Да, радача. Виж, ела. Чакай малко, не сега. Бати пикъпвай, а нашия пикъп. Ето. Давай. Давай, дроп ит. Лейзър. Бате, погледай си телефона. Крит. Дед. Без месте, някакво време докато е зоната. Бързо, нокнат си. Брат, нашия! Хитър е в джигнаката, играй! И ми си хилма някъде в зона. А, поск приемо. Да, ще е хубаво да си не му помогнем, макар че има чест. А, ти оправи честа. Емо ти оправи боса. Готово, взех го. Кристала ли? Емо! Да, кристала взех. Два сме зелия. Чакай, че има много гърмита. Трябва да спауне кристал, всеки момент. Лейзър към вас, лейзър към Емо, лейзър. Кристал. Давай, Емо. Крит! Найс, взех го. Десет. Но въздуха съм. Някой трябваше да види на екрана къде бях. Ще видя стрима после, ако е толкова важно. Ей, сега ще спавне бос, май. Трети кристал сме взели, това ще бъде четвърти. Лейзър към мен. Бос. Абе, аз ти имам бомба. Бил по боса, не гледам Митика. Гледай Митика, остави боса. Митика! Три пъти го хитнах и той един крит. Това са момчета. Чакай, че не си знам по това. Не! Два си искам и текила! Момчета, три кристала мисинг! Важно това, че сме живи. Не, това не е важно. Гръб. Ланшот. Браво. Остава един ресет. Ресет! Значи, пусти ли кристала преди боса? Го чупим, се опитваме. Веднага всички на кристала. Мамка ти. Къде? Бием кристала, като спадна кристала веднага го бием. Разбрахме! Найс. Боса ме сплитна. Мене стана. Ние му го сплитнаха. Нема, кой е това? Подай! Пуснах! Пуснах! Без месте! Наша бие с Фюри! Ама, брат! Хитър е! Купил си ми какво е правиш! Стрима ме сплитахте! Първия ме едитна, втория път видих Търн Кинга ме сплита и третия пак ме едитна! Да. Да ви имаме едитовете, виж ми стрима! Аре, гледам, че стрима, айде! Превърти малко назад да виж, че ме сплитвахте. Да, гледам те в момента как се качваш. Ти не можеш да се качиш, маняк.
Хитере, букваш се в пот! Ако някой не ме беше едитнал, ще аз съм първи горе. Случи чита, маняк! Някой е едитнал под мене, това съм сигурен! Маняк, аз е 2-3 опита спирам. Не заради това, че е фейлвал, просто трябва спирам. То и аз така. После ще съкаме ли пак? Добре, аз пак ще пусна. Но ще е джойн клуб. Да, пак ще пуснеш. Да, пускай емо бързо! Няма маляка и сега давам всичко от себе си. Матера ли трябва ли ти? Ще ти кажа, ако ми потреба. Емо, не пускай, ще трябва да си красна резервна базука. О, ти кърче каза, чакай, я заслужа. А, не, добре е моята е добра. Пускай, емо. Емо, не. Флексаре, ти те приси. Емо, айде да говориш с нас. Емо е развален микрофон, няма да говори с нас. И да иска. Пускай. Айде, хейтера си карафна, пускай. Е, как ви гледа стрима и значи са... Дето майка. Колко пандълбуса имаш. Да, ти имаш получи от един такова. Извади дел от майзери от това и ми дай. Викни и кан да ти крафне. Блокнал съм го и той ме е ремовнал. Що бе? Що те очист? Дърво ми вземи, вземи ми дърво, нямам дърво. Ще ти дам, няма се да взема. Емо, пускай. Хитър имаш много шадъл шак. Това да е, сън би има. А, си имам бърни. Емо да пуснеш, ще вече почвам се пота. И аз така. И аз покажи схема. What is my fault? Can I join? Хитър, защо отвори лама? Sorry, Хитър е, влязах друг герой! Хитър е, дай да ли видим, влязах друг герой. Не си влезнал, бъгнал ти. Така, this is first try to beat Strong King. Life... I stop a life. Sorry, bro. Хитър, я виж, че влязох ли банши? Хейтера. After night I start Не бе, не night бе, после. Night, я туша вечерта. Колко часа гора да? А то иска да чуе нека като не сме в игра. Аре 4-5. Искаш ли? Не, аз съм навън. Защо бе? Хитре, банши ли влязах? Виж, видях да пише, грешката не е моя, твоите приятели, твоите момчета винаги са мъртви. Майко... Аре, щом си толкова добър, аре, мини чимичка, бот. Ама ще накараш да го играем, нали? Линк съм, брат! Играем 4 линкса. И то... А, не, чупете, добре, сотелера. Чупете! Чупете! Аз съм по кристалите. Но... Чакайте, трябва да взема лафаля. Без лафали да знам. Добре, взех 4 лафала. Да, лейзера към мен. Хейтър е виж от обрата са, да, ще при това да повече. То няма как да не го вземем. Получава. За малко да не го вземем. Да, усетих. Молчи. Точно най-лесния. А, бос. Босът ме хитна във въздуха. Мати, два пъти е критан с потриминала. Кристала. Критан кристал. Чупи си целия кристал там. То аз казах, че ще вземам кристалите, така че. Така
Да, без баши родно. Але мочим го. Между другото може, тенкаря. Тенкар. Кой си иска бихила, маняк? Не знам, то му Дил Дейви направите така. Ваншота ме тенкар. Да, видяли какво е, Хитера, не е сега времето да се подиграваш. Айде! Даше го коли тейка. Не, не мога да стам! Шит! Аз съм доста на високо нещо. Бос! Близ! 2 милиона и 700 хиляди, ама само един път. Тука пускава. Щупи ли го? Давай, вие се прате боса, аз се прате боса. А, един остава. И сега ще има метеорити, ще е последния кристал и по време на метеоритите ще имаме хорна. Ай да бас. Точно. Къде е, бе? Начиста ли? Чес, дед. Дед. Сега всички... Добре, на ноу хил сме повечето. А, муцка, на мене е. Аз вече съм там. Нямаме, давайте, нямаме такова! Чупите! Няма фейл. Хейтер, виж къде съм. Бам, не, аз се отказвам. Никакъв демидж не правим. Знаеш, какво стана? Пусах си кудай, митика ме бутна и бях във въздуха. Много на високо. Не се пуска кудай, ако няма пот на тебе. Пот как става? No, you're kidding. Аре, спирам, хейтере. Bro, I stop alive after... After start... Fuck. Ciao.